Ако някой падне, приключваме и почваме от начало, нали? Аз съм начин. Ако ще го правим. Да. Чакай малко да се увеличи само. Хомът медик, имате ли всички? Да. Сега ще погледна само звука да се увелича. Да, ясно. Е, тук зад вагона се крие някаква. Айде си още в началото на първата мисия, 4 хънтъри тези. Моите са PvP. Единия с предатор и Вишес, другия Дезът. С два хаоса Вишес, Swift и карте, на втория Deadly, Unforgiving. Добре, докчето няма хил. Деструктив и Deadly. Аз съм с предатор и Вишес, или него стрелям по мен. Само ми заради щита. Добре. Играй хорния ден в това. В зоната и... Не знаеш какво ми не западна, брат. О. Тлака той с двете... Ама май ми се пада много пъти той, ама въпроса... Третия талант да му е детър. Таланта да е. Детър ми. Те бавно става тук работа. Заразвайте. Аз си мисля, че ако ми бутне нещо, ще ми бутне и си има нещо и хънтър, ако успее. Ама... Той моли фаера много помага, така да се разбържа. Аз си мисля, че он ден на PvE-то... Чистихме цялата карта, направихме... Накрая пак останах последен ден. Аз се видях, че като вдигна... Като вдигна този агент там, дето... Видях, че имаше 29 минутки, обаче видеото ти е 1 час. Викам, а той е... Всичко. Objective updated. Моето догоре. Сега като излезна, ще включи чантата. Е, мамишката ми мръсне бомбата, бе.
трябва да отиваме напред, бе. Чакам да ми мине статус ефект, че сме гръмна тук. Обаче това читър с бухалката. Знай как се телепортира. Аз тия дни бая играх и Underground и да ти кажа, почти на всяка втора врътка, като сменявам и пускаше по два хантера. Няма да дойде, бе. Виж, че ти дава... Дава ли ти чекпоинта, няма да дойде. Така нещо го няма. Некой да не ти скочи в гръб. Това нищи ти има. Трябва да го отвориш да правим хабет с него. А он един даже ми даде и хънтари, докато още трепях мобки.
Може, може, как ме имаш там, бе, да. Това. Това е повърт, къде му там ще е? Е, тук вътре, при мен. Alert. Additional hostiles inbound. Да. Брат, чупи. Там-то долу, где? А, не могу чупи. Кой дизел, это не знаю. Пора някой да говори с тоя. He's got nothing on you. But now, we got plenty on them. Всяка се е добре. Пълен ми е героя с Бокуци. Класите и екзотики. Чупи всичко. Банка, ти това цъкнеш. А, да, момент. Не чакай, не стол, некой ти свърши. Не. Да, втори. Аре, тук ще станеш повече комендейшн от мене. Да, бе. Абсурд, брат. Абсурд. Това трябва да скъцам от играме, брат. Абсурд. Agent, I'm getting word the LMB's in pursuit of our people in the tunnels. Go get them out. Аз трябва да направя там 500 там някакви мисии бяха. Които и до сега. Да, те на мен някакви. На мен по-малко, към стотина някакви ми остават и на мен. Нещо другите... Ихте ли патрони? Просто по нам не пръчи, мога не може да кача зарад него. Тия само са пръчка тия.
Това двама ли бе? Видиш. А, да, сега. Ето отпочва до Hunter-и. Няма чекпоинт. Няма чекпоинт, ай ги. А, отляво. Идва един, ето го отляво. Помря. Един умря. Тук отляво до нас има един. Тук умря. Ай, там те се крие. Не, не се приближавайте. Той същита не може, същита не може да прави. Кое не може? Защита. А, добре. Но нека се нацепва, с това ни го отпрочи. А, да. Ай го. Ето, виж, нищо не направи. Да, защита не взе това. Екзотик постат даже. Кадусиус. И ем четворка. Къде? Къде свети още им червено? Има некъде мотка си. А, те са... Гледай ги сърта върта, къде бе? Умярите, бе. По принцип тия може да не ги стреляме. Духи, читваш ли? Къде отиде, бе? Вина през всичките отиде... Да не бие мене, да. Това си читерите, те тия през вратата на стрелят, бе. О, тук трябва да свалим това. Ти един отзад върви по нас. Thank you.
glad you're here with us. Обаче на Underground на GPS е много сбъркан. Е там къде си бил, той те върне пак там. Да. Бе и право чанта пусна това. Чанта съм, да. Да, да. Чанта. Ова чан. Но има и бот.
Не прочиха патроните. Слави, в ляво от тебе има в стаята сложа патроните. Той е тук пред теб. Те не прави. Good job, Agent. We gotta remember that JTF's putting their asses on the line every time they go out there, same as you. Good to show them you got their backs. Let me lay it out for you. Intel says the LMB's in the tunnels trying to hit all the gear I got running down there. You want to stop them? Or do you want to try to do this in the dark? Да съм долу. Слави, не почни сам, бе.
Това беше много гадно. Току-що получих съобщение, че Иванката Духов е реагирал на моето съобщение в групата, където писахме да е. Чек, току-що го получих, че... Не, той месенджера е такъв скъпан. Кога се бъгва една програма? Alert, now detecting hostiles. No. Не, но е там трябва да чекаме генератора. Hostiles incoming. Идиост. Это малко. Оооо, пробатата се чака.
Jimmy. Jamming device disabled. Patroni neck. Kurat mi Janko. Я тук има патрона. Метки. Hide in the hole. Warning, hostiles have been detected. Incoming. Oh, yeah. Hostiles detected. Warning, have detected heavily armed hostile approaching. I
but since it is, I'm gonna handle it. That's some solid work. Don't know how we could have made it without you. Glad you were doing the shit with the band. Thanks for showing up. Да, всичките. Аз нямам. Понял, смяло, страшно за тях ли? Да. Трябваше да снимам видео.